тяли на земята. По-късно са тези, по-богатите са слагали. Бедняка е спял на земята. На удар ли? Не. Постелен един козяк. Ага. При нас се казва козинар. Да. Дебел. Отдолу се нарича една ленена. Една, да, не ленена, а конопена черга, наречена трепече. Ага. Такива не съм виждала. Да, не сте виждали. Някой музей има ли такива? Да, има. Смятам, че и в Бръшлян го има. Трепече. Отгоре са пак с трепече. Конопена, а зимно време върху тази трепече се е покривал с кебе, пак от козяк, от кози на козяк, обаче по-рехаво и по-леко, по-лекотено, да. Защото иначе козинарът е много, много тежък. И така се са нареждали. Най-от края е бащата. До него е лежи майката, до него най-малкото детенце, по-голямото и най-накрая най-голямото. В една стая всичките. В една стая всички. Така са лежали. Много вече. Много по-късни периоди. Пак се такова. Ми се събуваме.